Уважаема госпожо директор, добре дошли на нашето така чакано тържество. Искам и съм щастлива да приветствам нашите гости, които са тук от съседното училище Цар Симеон Велики, госпожа Найденова и госпожа Костова. Някои от децата на есен ще са при вас със сигурност. Сега ще видите как сме ги подготвили. Пожелавам ви приятно гледане, насладете се и приятно гледане. И да не забравяйте да ръкопляскате. Това е България. България съм аз. България си ти и ти. България сме всички ние. Днес ще обърнем поглед към миналото и ще се пренесем назад във времето. Да се припомним нейната история, да почетем онези, които дадоха живот си за чиста и свята република. Историята помни. Помни саможертвата и битките. Помни храбростта, силния дух на онези, що проливаха кръвта си в името на нашето отечество. Помни само тя знае истината, а истината е някъде там. В конницата на хан Аспарух, в суровите закони на хан Крум, в строежите на хан Номуртак, в вярата на княз Борис I, който разпространи славянската азбука и нея създадоха Кирил и Методий. В силата на цар Симеон Велики, неговото царуване е наречено Златния век на България, с граници на 3 морета.
В мъдростта на цар Иван Асен II гордо се оглеждат дворците във водите на Янтра. Търговци кръстосват България, като слънце блестят първите златни монети в милосърдието на патриарх Евтимий. Велики и незабравими българи, знайни и незнайни герои. Чада мой, аз си отивам. Оставям ви моя народ, оставям копията им. Храните им коне, водете всичко общо. Разделите ли се, бреговете, които ни заобикалят, ще ви пречупят. Виждате ли този сноп пръчки? Опитайте се да го пречупите и ще видите, че е невъзможно. Но ето, вижте ме сега. Как го развързвам и пръчка по отделно, дори аз мога да пречупя всичкото до една. Затова ви казвам, водете всичко общо, не се разделите. Хайде, момчета, заповядаме. Вземете се тук копията. Беше лято 681. Нощ покрили древна плиска, ние чуваме тропата глух. Покорява земята мизийска, с бърза конница хана Спарух.
Вее вятърът конските гриви, святкът копия лес разлюлян, византийските орди разбива непокорния български хан. Изпълнен с мъдрост и слава, с славянските братя се слял, една българска силна държава, на потомство той завещал. 9 години той скитал се бездомен, без сън, без покой и под вънкашност чужда и под име ново, и със сърце порасло и за кръст готово. Носи съзнание крепост светлина на робите слепи в робската страна. От днес нататък земите между Дунав, Искър и Черно море ще принадлежат завинаги на българите. От днес започва своя живот първата славянска държава в света и тя ще живее във вековете с името България. Най-хубавите песни тук се пеят, най-светлите звезди над нея греят. Когато се родих на тази земя, аз още не умеех да обичам. Научих се и после осъзнах. Унази свята обич безгранична, а тя е обич към една земя, откъсната от райската градина, разкъсвана от ропот на коне и оцеляла хиляди години. Гледам в равнината,
много велики царе седяха на трон на България. Аз Ахинора, първата, далечната, вечната. Аз горда преплувах Дунава с хан Аспарух. Аз съм майка на Борисовите синове, на Асен и Петър, на Калян, Ивайл и Самуила. И учих децата си да помнят и никога да не забравят, че са българи. Тяхната майка се казва България. Царица бях, болярка бях, дебели бяха стените на моята крепост. С една висока кула, от тази кула, в нощ дълбока, видях огньовете, опънатите шатри на пашите. Черен облак се отюх задава и настъпват вражески душмани и мрак обгръща моите Балкани. 1396 година. Черен сняг падна в България. Робство! Но сърце юнашко не трае, тръгват по пътеки села и Българи, българските горди синове в горда стара планина, били се за свобода с пушки, Бързана, Ботев, Левски, Караджата и те повеждат народа по трънливия път на свободата. Браво! Васил. 9 години той изкитал се бездомен, без сън, без покой и подвънкашна чужда и потирна нова. За сърце порасло и за кръст готово. Носи съзнание и крепост светлина на робите слепи в робската страна. Думите му бяха и прости и храбри, пълни с упование на надежди сладки. Говорише често за бунт, за борба, като за една ближна веселба, но часът на която беше неизвестен. В бъдещето тъмно той гледаше ясно, той любеше своето отечество красно.
пред нашето отечество България, че ще изпълнявам точно длъжността си. Ако спечеля, печели цял народ. Ако загубя, губя само себе си. Близо е вече времето, когато българинът ще бъде не роб, а свободен. Имало е в нашата история тежки и трудни времена и герои имало е хиляди, за един ще пеем сега, за един ще пеем сега. Левски апостоле, си извън човечен, Левски апостоле, днес с тебе се гордеем. Левски апостоле, си извън човечен, Левски апостоле, сега за тебе с обич пеем. Много пъти слушали сме всички разкази за теб, за свободата и словата твои вечно помни. Ако печеля, аз печели всички, ако загубя, губя сам мене. Левски апостоле, си извън човечен, Левски апостоле, днес с тебе се гордеем. Левски апостоле, си извън човечен, Левски апостоле, сега за тебе с обич пеем. Сега за тебе с обич пеем. Сега с обич пеем. Аз вече съм голям и за Христо Ботев знам. Вечер той от стол не ставал, бойни песни съчинявал. В свои градове чувал плач векове, чувал турци като хади, как и всеки двор яди. Бил юначен, бил с брада, страх не знал, с пароход през Дунав минал, бой със свобода загинал. Пътят е страшен, но славен. Аз може млад да загина, но стига ми тая награда, да кажа нявга народа. Умря си у нас за правда и за свобода. Ето е българската земя, на която сме родени и за която ще умрем. Браво! Той е бой за свобода, той не умира! И днес Балкана се разказа за храбрия поет и повел дружина през хайдушки пази и паднал в бой като орел. А за по-твите песни крушуми няма връгът. Сите и крилати чудесни, днес дощен звучат.
Спанагрижте тропът извън, той иска потезно вее навън, а за народа, за неговата родина, знаме дошила райна княгиня. Народа изяла иглата в ръце, дипала нежно пътното сърце, чакала пушка да пътне в горята, тихичко пеела за свобода. Свобода или смърт? С тези думи аз знамето извезох с моите ръце, с тези две ръце. Уших го, защото войводата ми заповяда. Носих го, защото народът искаше. Ах, каква бе тая участ, какъв бе тоя кръстопът. 5 века робство, 5 века мък. Лили, дръпни на дъгата на Ивайло.
Мария! Сърце на девойка му тук. Знаме ръка, тя стана изкрита. Паза свобода, пестра поведе, народ с нощно дъжда пое. До темни нощи под робския зрак, край на разбява за немето пак. Българи, не се плашете, топчето ще изгърми, ще докара свободата и по нашите земи. Близо е вече времето, когато българът ще бъде не роб, а свободен. Бунт, скоро ударете кабаните, да обявим възстанието. На оръжие! Герои паднали за свободата, незабравими български чада, дордето грее слънце в небесата и блика бистра изорна вода, дордето пеят птици и дъбрави и зележ чернозема семена. Признато на България ще слави безмъртните ви светли имена. Тодор Каблешков, Падайот Волф, Георги Бенковски, Радя Ягидя, Раковски, Каравелов, Ботев, Левски, Караджата и още хилядите знайди и незнайди отдадоха живота си в предплата. Тръгнали по планините, те ми шепнат за хайдути, шепнат за Хаджи Димитър, за войводите прочути. Водят разговор листата и за Стефан Караджата, славят старите дървета, Филип Тотевата чета. Българио, за тебе те умряха. Една бе ти достойна за тях и те за теб достойни майко бяха. И твоето име само като наувяха, умираха без страх. И ти сега, родино моя, си спомняш в гледа надалеч, как след оная битка свята, сред снеговете и дима, дошла тук горда свободата. Мама! 3 март 1878. България освободена. Земята на достойни синове, на Спарух, Борис и Калян, обсебвана от злото векове, отново гордо и свободно заблестя. Нека погледи светем и целунем знамената, стари бойни знамена на хайдушките дружини, водили са на битка в робските години. Не стигли огнен да път пламен на менат към най-българския връх, шипка връх на свободата.
Знамето на всеки свята скрива, не всичко са този свят. Савра коски глас бра и цвете аз гада. Бялото за небето, за доброто в сърцето, а природата му къста в зелено ни обкръста. В червеното се крие сила, тя света е сътворила, а знамето ни родно във всяка битка бе свободно. Никой враг не го плени и духа ни не сломи. Българския флаг ще вея, с радост химна ни ще пея. Народ, от векове за векове.
Крила размахва моята родина с крилата на победителите и ето от година на година по-хубава, по-слънчева блести, злате, лете федрата пшеница и грее зиме в бели снегове. Родина моя, моя лунна птица, ти стигаш непрестъпни върхове. Обичам те, родино моя, и всеки ден и час. Готов съм свободата твоя да браня вярно аз. Благодаря, деца. Благодаря първо на вас за хубавото представяне. Надявам се, че ви е харесало. Децата са много са ни умни децата. Както някои от вас видяха, те покриха думите на децата, които отсъстват. Така че... Герой. Ети малки герои си имате. Празник се надявам, че сме посели семенцето, наречено родолюбие, а вие вкъщи, у дома, не спирайте да го поливате и да го подхранвате, защото ще се роди нещо много красиво.
Сега искам да поканя нашия директор, госпожа Кристина Йончева, също да ви поздрави. Заповядайте. Аз моля да бъда извинена, наистина се развълнувах малко повече, защото просто ми мина пред очите една картина с пиленца и патенца. Предполагам, че всички си я спомняте откъде тръгнаха и доживяхме да ги видим горди българи. Да ви поздравя за този празник, който предстои, но първо позволете да поздравя децата, защото те наистина бяха мултифункционални, бяха герои и заслужават нашите аплодисменти. Както всички знаете, се наложи да скочат в дълбокото директно, но с тези деца и с желанието и любовта към тях, мисля, че колегите се справиха прекрасно, с помощта, разбира се, и на госпожа Митрова и на Лели Звезди. Браво на всички! Сме се старали да дадем на децата крила, защото от тук насетне те все по-често ще бъдат в своя собствен полет. Но смятам, че винаги е много ценно, когато не забравяме да им дадем и корени. Защото корени